Батирко си папка сладолекче тук от Самонтана. Но тук къде сте ми дали една кутия, ама ме заболя гърлото аз в тази жега. Изявах няколко лъжички. Вау. Мацките как си карат моторчета тук в жегата. Моторът готвил, ама не е за жега, защото не е климатик. Верно, на светофара си пръв, ама... Така, на 20 км ми е адрес за товаране. А, това пред мен е плевенски камион. Обима. В смисъл, рамаркето е плевенско, е на влекача, предполагам, че и той само мацки по колите. Не мога да метна какъв е влекач. В смисъл, той е камион, това е камион с полурамарке, с ремарке. С леките коли ще му изпра върху камиона. Сгризна малко сладолече. С една ръка тегъл. Много бързо се топи. Навънка е 31 градуса. 12 часа и 10 минути. Много жега. Къде ще ходи да гее? Свийте надясно на колелото на първия изход. А. След това пресечете колелото. Само че ние ще направим едно кръгче на колелото, защото тук няма завиване в десно. Или знака ще отнеса, или уния пластмасовките долу. Затова правим едно кръгче на колелото и продължаваме натам. Или па да направя опит да завия. Ама ще отиде знак. Знака гаранция съм го отнесъл. То от триъгълни тук. Си направя едно кръгче на търкалото.
Та мац какво чака, бе? Тя е с предимство. Ти пластмаските, да, на милиметри им се размина. Тесно тия в тази Италия, бе. Хич няма харесва. Значи италянки има и готини, за разлика от... След 190 метра пресечете колелото на втория изход. Какво е това, бе? Много странно. Много странно. Няма никаква емблема по него. Иначе стоповете като на Porsche. А какво ще кажете за това къщенце, а? Пресечете колелото на втория изход. Еха! Тоест това ударното Peugeot да е на изпревари на магистралата. Или не на магистралата, тук е на национала вече. Вече към това. Пригответе се да пресечете колелото след 340 метра на третия изход. И вай лако, ще се пазаруваш. Е, това е магазин май. Само че няма къде остава количката. Смъртчето няма къде да си го паркирам. Вземете третия изход. Колко китайци има тук, не е истина. Пригответе се да влезете в колелото след 450 метра и вземете втория изход. След това влезте в колелото. Това дали не е лампа? Доста баят. А не, прожекторите отдолу го осветяват. Това са два прожектора. А това горе са огледала само такива сгънати. Явно ефектът е много от... Трябва нощно време с скива. След 100 метра влезте в колелото и вземете... Шкафа ми е отворен тук. Стракотът. Винч, е това селото Винч, виждате ли го? Леонардо е от тук. В смисъл така гласи легендата, бе. Не се знае всъщност къде е роден Леонардо, защото той е извън брачновете. Но се води... Легендите гласат така, че е роден в това село Винч. Ай, гад, сладоледа ми стана на вода. Почти.
трябва да го изпия след малко. Това как дрънка, много ме дръзни. Ама трябва да си привърна сребърната лъжичка след малко и къв си троен има тук. Вътре такъв старинен. Не знам дали се вижда. Ах, та Италия много я мразна. Латина Фредо, е тия хладилници. Зареждаха сладоледи от ДВ там от тази фабрика. А, тия двамата дърпаше ли и колата, не, въртеха отзад зад нея. Гледайте какво е такова игрище за обучение на кучета. Еха, и това къщенце е готино. До Пистоя ли дойдохме? В Пистоя живее една моя приятелка. Майя Лазарова взема да и отида на гости. Едно време като бачках в Лодживи, всека седмица им досаждах в тех. Ама не съм ходил от 2007 година. Не съм ходил в тях. Жена за италянец, ама той е готин. 300 метра и вземете втория изход. Тия чингията, какво са се скрили тук? А, това не са чингията. Как па ги помислих тия пощалоните за чингията? Те са някакви сини лиски. Това ми е на дуговат. Превишавате ограничението на скоростта. Добре, мацката. И да не ми беше казала, е това ще да ме подсети. А, 15 минутно клипче. Абе, вадът. Това е Италия тук. Цигания яко. В смисъл, цигания в сравнение с Франция, примерно. В сравнение с България е... Това е какъв хиперлукс. Много досадни къде ги слагат. Оф, етапа мацки как ме дразни, ама нарочно я засилих, защото иначе заспивам. Ма не мога да отцела кога ми говори високо, кога тихо.
честно, много си досадно. Много. Ай, бандата, аз да си ям сладолечето, че ще се разтече. Ай, сладолечето.